здравейте! Ние сме млади специалисти, които се занимаваме с опазването на архитектурното наследство. В началото бяхме 7 и всичко започна 2015 година, когато музикантите от село Долен ни поканиха на фестивала Transfiguration да покажем село Долен като архитектурна забележителност, защото то се води село със статут паметник на културата. И ние отидохме в селото, съответно страшно много ни хареса. То е едно от малкото села, което все още е запазено, все още има духа на старите къщи, на старото време, с старите покриви, много запазени стари покриви, въобще много ни хареса и решихме всъщност на самия фестивал да направим разходка в селото, в която да покажем архитектурата, историята, легендите и всичко свързано с селото, но всъщност съзнахме, че това е наистина сериозно проучване и затова решихме да направим работилница, в която поканихме студентите по архитектура от ВИАС да ни помогнат. И всъщност се случи магията, обиколихме цялото село, видяхме всички къщи, които са състат от паметници на културата, направихме карта, в която отбелязахме състоянието на всяка една от тези къщи, говорихме се за строителство с естествени материали, редихме покрив с местния майстор, редихме тикли, редихме с местния майстор мутил каменна зидария, помагахме за подготовката на фестивала. Беше наистина страхотно. Говорихме с бабите, те ни разказаха легендите за местността, за дракосите, за желязното магаре и общо взето всичко разбрахме за това село. По време на самия фестивал имаше наистина голям интерес и ние много си повярвахме. Осъзнахме всъщност, че в България има много голям проблем в сферата на опазването. Няма приемственост, хората нямат отношение към опазването, нямат отношение към къщите, които имат и те са паметници на културното наследство. И затова решихме да направим нещо по въпроса и продължихме. Това са лошите примери. Продължихме отново в село Долен, заедно с майстора Веселин Митев, с който решихме да направим нещо с селото и междувременно да се научим все пак да правим нещо с ръцете си и направихме опътващи табели за селото, научихме се да дяваме дърво. Същевременно пак обикаляхме селото, говорихме се с бабите, рисувахме детайли, общо сето събирахме информация за селото, понеже няма достатъчно такава, която да... Няма достатъчно информация за селото. Извинявам се, малко се притеснявам. Миналата година всъщност направихме още една работилница в село Долен. Заедно с ВИАС направихме практиката по опазване на архитектурното наследство заедно с самите студенти и продължихме да изследваме селото. Започнахме да заснемаме силуетите на селото, градоустройството и общо взето се опитваме да структурираме база данни за селото и да направим книга, свободно достъпна за всички, която да помага на собствениците на къщите и на бъдещите собственици, как да поддържат къщите си, как да се отнасят с тях и въобще някой, ако има интерес в тази сфера, свободно да може да черпи информация и да се обогатява. Тази година ще имаме юли и август две работилници. Миналата година също така се запознахме с хората от Тетъра. Те са чудесни.
така доста си допаднахме и решихме, ми дайте да направим нещо заедно. И миналата година случихме заедно един еднодневен семинар в света на старопланинската архитектура, където всъщност се записаха над 20 човека. Присъстваха на лекции на тема традиционна възрожденска архитектура, жилищна и църковна. Също така им бяхме представили 3D модел на къща, на възрожденска къща с абсолютно всички подробности, конструктивни детайли в интериора, като част от едно продължаващо изследване на къщите. Паралелно с това се провеждаше и работилница, заедно с майсторите Стефан Парисов и Огнян Тасев, където всички можеха да пробват да работят с дърво, да видят, всъщност да си изпробват сръчността, дали ще могат да изработят традиционна дървена сглобка. И тази година продължаваме да работим с тях. Този път програмата, темата е същата, но ще дообогатим програмата и вече на август месец, цели 3 дни, ще имаме лекции и работилници и също така ще сме жури на макет, на конкурс за макети на възрожденски къщи за ученици. Отидохме в Странджа, което е едно много магично място. Място, където поради обезлюдяването на селата, всъщност доста къщи са запазили автентичния си вид. Обаче, както вече Дари каза, смятаме, че едно от важните неща за да се случи качествено опазване е всъщност да се пазят знанията за традиционните строителни способи. И затова създадохме един проект, който кръстихме Добър ден, майсторе, как я построи. Всъщност идеята ни е да идеята беше да отидем там, да намерим тези майстори, които все още владеят традиционни строителни похвати, да запишем техните знания, да разговаряме с тях и така. Всъщност ще ги оставя те да говорят. Някой ще остане и от най-малите книги. Много. Турбина помага.
И всъщност от това първо теренно проучване събрахме цялата информация, която имаме, записите, също така много друга странична информация, свързана с традиционните занаяти, имаме и речник, ги събрахме на един сайт, който вече функционира, като идеята ни е това да е наистина една база данни за строителните занаяти, особено в Странджа, която не приключва за тази година и ще продължава и ще продължаваме да я допълваме. Надяваме се, ако някой допълнително ни подаде информация, също ще я включим. И всъщност този проект приключва тази година с два двудневна лекция и работилница, които ще се случат в село Българи по време на Нестинарския фестивал, защото смятаме, че така ще можем да достигнем до повече хора. Този майстор, който гледахте с дървената облицовка, се съгласи да ни всъщност да демонстрира своите умения и да надяваме се да запали някой. Ние търсим постоянно нови начини да достигнем до повече хора, да направим по-достъпна тази информацията за опазването, да запалим повече хора, да им покажем ценното и да запалим повече хора да ценят и да откриват тази красота. И затова ни предстоят още нови проекти. Единия е тази книга за село Долен, където да съберем не само това, което и ние сме проучвали, също така има материали от специалисти преди нас. Много сме щастливи всъщност с Националния етнографски музей. Част от това теренно от материалите от тренното проучване, те ни поканиха да направим изложба при тях. Стана много хубаво. Заедно с тях също участвахме и на стройко, където имахме работилници с деца. Те също са така доста чудесни партньори, доста така имат много идеи. И сме много горди, че ни поканиха, всъщност ще им помагаме да случат образователен център за деца в рамките на музея. Искаме да правим още много събития с деца, за да може от малки да ги научим. И предстои и проучване в Стара планина. Това е от нас. Благодаря.